Добре дошли в нашия ефир. Сърдечни поздрави от стадион Христо Ботев във Враца, където поставяме началото на днешната програма от 6-я кръг на FBET Лига. Ще го направим с блъсък между Ботев Враца и Ботев Пловдив. Двата отбора от родния футболен елит, носещи името на великия български поет и революционер, днес излизат за важни точки след много различното начало на настоящата кампания. Домакините в дъното на таблицата все още без успех. Гостите от града под тепетата в подножието на топ 4 с много сериозни амбиции за един запомнящ се сезон. Към избора на Тодор Симов се насочваме сега. На вратата за Ботев Враца застава Любомир Василев, четворка в отбрана, Касим Хаджи в дясно и Сейни Санянг към избраниците на Станислав Генчев. Сега там, където Даниел Наумов отново е под рамката на вратата. В отбрана Владимир Мендеш, Симеон Петров, Марвин Зенгер и Брайан Антони Хайн. Кой обаче ще има по-сериозните футболни аргументи да го постигне. Двубоя вече е в ход. Уважаеми зрители, приятно гледане. Може би също е нормално в тези начални етапи, кръгове от сезона. Не всичко да е максимално добре стиковано, подредено, наредено. Успява да се опазва от много грешки. Може да постави една добра основа за позитивен сезон. До момента обаче отбраните се справят. Смоленски с ново центриране. Удар с глава на Боруков. Обича тези ситуации Преслав Боруков. Асия удари с глава. И тук движението му бе достатъчно добро. Но трябва да признаем. Кичуков. Марвин Зенгер първи до топката. Грешка от Марвин Зенгер и сега възможност за Ботев Враца. Тук прошка няма. 1-0 за домакините. Какво направи Марвин Зенгер? Много рядко струва ми се. Виждаме подобни ситуации на професионални двубои, но бесния Станислав Генчев трябва да признае и тук, че като че ли по-активното, по-настъпателното начало за домакините се отплаща. Втори гол за Преслав Боруков с екипа на Ботев Враца от началото на сезона. Гледаме отново повторението. Мартин Петков, атаката на домакините продължава, претенции за Дуспа. Тук шанс за втори гол. И много важна намеса от Даниел Наумов. Няма как да има нищо наредно тук в отиграването на Симеон Петров. А често нападателите в зелено се справяха 1-1 срещу бранителите на Ботев Пловдив. Сега възможност за Мартин Петков и този двубой няма да мине без феноменална намеса. Богдан Костов чисти, а първото полувреме приключва. Ботев Враца се оттегля с гол аванс на почивка в сблъсъка си срещу Ботев Пловдив. Второто полувреме Мауро Родригеш с номер 19 вместо Никола Илиев като човек зад гърба на централния нападател. Както и Франклин Маскоте, който пък заменя Брайан Антони Хайн с добри действия. Какво ще бъде продължението? Обаче много хитро пропусна топката Франклин Маскоте. Това е Карлос Меоти на чиста позиция на меса от вратаря на Ботев Враца. И след това какво направи Франклин Маскоте не прецени. Силно хвърляне от Костов. Меоти с изстрел, още едно точно изпълнение. И ето как само в рамките на 5-6 минути от старта на второто полувреме Ботев Пловдив създаде повече в атака, отколкото за цялото първо полувреме. Боруков, чисти действия срещу Преслав Боруков. Няма съмнение тук в начина, по който Араужо отне топката. Меоти. Ще по-активен е португалеца през второто полувреме. 1 гол и 2 асистенции за него в 4 мача до момента през кампанията. Играта е подновена. Мауро Родригеш срещу него Кичуков. Добър пробив от Родригеш и опасна топка, която обаче няма как да бъде засечена от нито един от неговите съотборници. Калу. Много добри финтове от Самуел Калу. Центриране
Продължава опасността да бъде пред вратата на домакините и още веднъж Любомир Василев е на точното място. Още веднъж Сени Санянг действа безкомпромисно. Хосе Галегос за Даниел Генов, който шутира. Неговия съименник обаче Наумов отново е блестящ. След малко ще дойде времето за още един дебют за домакините. Филип Гигов ще се появи в игра, докато се насладим на изпълненията и на Даниел Генов, и на Даниел Наумов. Топката щеше да попадне за Ботев Пловдив. Добре се завъртя Димитър Тонев. Намира Брайан Антони Хайн. Той с левия крак за Калу. Влиза навътре. Самуел Калу изстреля опасно. Датата 24 август и 6-тия кръг от сезона в родния футболен елит отново са щастливи за Ботев Враца, защото тимът на Тодор Симов постига